Oha. Безкапни, диме. Затова пъкам наказание и ако е наказан сега може цял ден гледа на сега, ама като ти направи. Аз като му ги показвам, ще спра звука. Аз имам гледа имейла. Там направо да ги пратим. Бой, ако отваря и ги гледа. Те, що ме там ние не си сега и... Така, Екстрата. Снимай. Оха. Мазниката тече. Evet, Angelika getirsin bunlar beni çalan.